Здравейте отново, футболни запалянковци. Вчерашния фиш не излезе, само Порто и Арсенал трябва да направят над, но не. За днес съм ви подготвил 4 срещи и да видим дали ще излязат. Започваме с футбол Словения, първа лига. Целе срещу Рогашка. Според мен този мач ще излезе единица, тъй като играят първия срещу Пления. Първият в последните 5 мача има 4 победи и само един равен, а последният Рогашка имат една победа, един равен и 3 загуби. Втория мач от Лигата на конференциите между Бодлю Глимт и Аякс. Според мен този мач ще излезе да се класира Аякс напред. Първият матча свърши 2-2, но според мен по-класният отбор е Аякс и е на хубав коефициент, за да се класират напред. Третия матч е за нашият Лудогорец срещу Сървет. Според мен Лудогорец ще се класират напред и така съм го писал, Лудогорец да се класира напред. Те са по-класни отбор и би трябвало да се класират. Първият матч 0-0 би трябвало сега даже и да бият. И последния матч за днеска от Лига Европа между Рома и Фейнорд. Първият матч свърши 1-1, но според мен по-класният отбор е Рома и че матчът ще свърши да се класира Рома напред. Ето го и общия коефициент, който според мен е страхотен, 6,15. Дано да излезе и ще видим. Пожелавам ви на всички лек и успешен ден и дано фишовите ви да излязат. Всичко хубаво и до утре.